Добър ден на всички! Казвам се Ваня Пеева и съм независим дистрибутор. Имам удоволствието днес да ви направя представяне на компания Deal Group. Нашата компания е създадена през 2016 година. Основател и президент е Даниел Ларок, който е завършил висше търговско училище във Франция и САЩ. Преди да започне кариерата си в мрежовия маркетинг, той е бил управител на комплекс ресторанти, дискотеки, казина в Антип, Южна Франция. Той създаде първата законна мулти-левел маркетинг компания в Русия и през последните 20 години разработи мрежа от повече от 1 милион дистрибутори и генерира оборот над 1 милиард долара. Вице-президентите на Deal Group са Изабел Ларок, която заема също и длъжността директор комуникации, и Дани Ванзел, отговарящ за развитието на бизнеса. Опитът на тримата взети заедно представлява повече от 80 години успешна кариера в релационния маркетинг, като водят стотици хиляди дистрибутори по целия свят и променят качеството им на живот. Помага им екип от професионалисти в съответните области, в централата на корпорацията в Южна Франция, в Екс-ан-Прованс и също така в Можен. Deal Group е част от холдинг Ops, специализиран в местните медии, чийто оборот е 500 милиона евро годишно и представлява 28 000 служители във Франция. DLG е член на Асоциацията за директни продажби във Франция и отговаря на всички строги юридически и финансови изисквания, като спазва законите на системата за дистрибуция. Deal Group има възможност да развива своята дейност в целия Европейски съюз, също така в Мексико и Перу. В България през април 2018 година открихме шоурум, в който се организират презентации, обучения, школи, тренинги. Това е център, посветен на дейността на дистрибуторите, работещи на непълен работен ден, в избрани от тях часове или на пълно работно време. Deal Group вече е партньор с компания Visa. Тя представлява финансова група, състояща се от 21 000 фирми, по-голяма част от които са банки и кредитни институции. В края на 2017 година общият брой на титулярите на виза карта в света е бил около 2 милиарда. Deal Group се развива основно в две направления – wellness и красота. За тази цел компанията използва традиционните познания за растенията и природните съставки и съчетава вековното познание с модерните технологии, за да създава уникални и висококачествени продукти. Представяме ви ново направление в козметиката, което не се противопоставя на природата, а напротив засилва естествените механизми за възстановяване и регулиране. Търсената цел на нашите продукти е да забави процеса на стареене на кожата. Lifting Intense е терапия против стареене, състояща се от три мощни, допълващи се продукта, които повдигат, подхранват и озаряват лицето. Позволява на кожата да възвърне по естествен начин еластичността и тонуса си. Това е истинска професионална процедура, създадена с цел почти незабавен стягащ ефект. Кутията съдържа 8 терапии, всяко от тях в 3 стъпки. Lifting Intense освобождава активните си съставки, основани на натурални елементи, които работят в перфектна синергия. Природен продукт, без парабени, без ГМО, не е тестван върху животни, не съдържа съставки от животински произход. Козметичната формула е разработена, за да се избегне риск от алергии.
Продуктът е произведен в Франция в лаборатория по стандарт GMP. Lifting Intense е подходящ за всеки тип кожа, като винаги правим снимки преди и след процедурата при първа апликация. Това ни позволява да проверим и покажем ефективността на терапията само след 30 минути. Резултатите остават видими 2-3 дни. Подходящ е за бръчки и финни линии около устата и очите. Също така виждате тук ефектите при пачия крак, около очите, както и на челото. Трудно се постигат бързи резултати при по-зряла кожа. На тези снимки порите вляво са отворени, на снимката отдясно виждате вече са затворени. Много добър ефект има и при мъже, все повече мъже се грижат за кожата си. Както виждате на тази снимка, ефектът е голям. Тук виждаме резултат, който не може да се постигне дори с хирургическа намеса. Това е ефекта на отпуснатата луша. Виждате след 30 минути колко видим е резултат. Представям ви Ариет, която в началото е била клиентка без самочувствие и социални контакти и излизала от вкъщи само когато се налагало по домашни причини. Ариет е на 70 години, тя започва да използва Lifting Intense и много бързо, още след първата апликация, вижда резултатите и продължава с терапията. Постепенно възвърна своето доверие в себе си, започна да прави промени във външния си вид, отиде на фризьор, направи си нова прическа и цвят на косата, гримира се. И ето днес Ариет с новата и външност, изцяло променена жена, след 3-месечно използване на Lifting Intense. Ето един изключителен резултат, само след няколко седмици тя успя да промени качеството си на живот. Dio Group наскоро закупи луксозна гама, състояща се от над 40 продукта, произведени главно във Франция и Монако. Това е марката Annie Ray Monaco, която в продължение на 50 години успешно служи на своите взискателни клиенти. Тази марка е намерила перфектната комбинация от натуралната козметика и ефективността на формулите. Annie Ray Monaco, представена от DOG, представлява каталог над 40 продукта за грижа за кожата на лицето и тялото, високо ефективни продукти на основата на природни активни съставки, целеви решения за всички и за всеки тип кожа. Представя богати, луксозни формули, създадени за да работят в синергия и разработени в съответствие с най-строгите стандарти за безопасност. Продуктите са сертифицирани от европейския портал. Може да видите на тези снимки бързите резултати след използването на продуктите за зоната около очите на марката Annie Ray Monaco. Виждате колко голяма е разликата в бръчиците в пачия крак само след 15-минутна апликация. Отвъд бляскавата страна, Annie Ray Monaco by DOG остава компанията, използваща най-висок процент натуралност в своите формули. Някои от грижите се доближават до 100% натуралност, каквото е нашето олио, Odeline. Това е есенциално масло с повече от 99% естествени съставки в него. Тук е използвана... Това са снимки на известни личности, които позират с продуктите, именно с Odeline. Лазурния бряг, както знаете, е известен със своите международни културни празници и събития. Помолихме известни телевизионни лица, водещи актьори от сериали, да споделят техния резултат от продуктите на марката Annie Ray Monaco.
американски актьори, клиенти на марката, както виждате тук, позират за фотосесии по повод филмовия фестивал в Кан. Искам сега да ви представя последното новородено от гамата на Ани Рей Монако и конкретно гамата с Хайвер, Кавиар Експерт. Това е част от нова категория продукти Нутри Козметика. Кавиар Експерт представлява анти-ейдж решение за красота, предназначено по-скоро за зрела кожа, която става по-хидратирана, по-еластична и устойчива. Това е продукт от висок клас, богат на висококачествени активни съставки, създаден за забавяне и намаляване на ефектите от стареене на кожата. Благодарение на бързото и видимо действие срещу бръчките, Кавиар Експерт подобрява еластичността на кожата, епидермисът става гладък, здрав и видът на кожата е подобрен. Нашият премиум сок от Aloe Vera съдържа повече от 99% сок и пулпа от растението Aloe Vera. Продуктът е без ГМО, без пестициди, без йонизация, органична формула, използва се за детоксикация на организма. Самата е уникална разтворима хранителна добавка, която е основана на аюрведичната медицина. Самата се произвежда в лаборатория във Франция по GMP стандарт. На основата на куркумин, джинджифил, черен пипер, кокосово мляко. Тази древна рецепта е подобрена от компания DLG, за да предложим на пазара една мощна и мултивалентна напитка. Едно пакетче самата се разпаря в 100 мл гореща вода и се пие като чай. Аюрведичната медицина е призната от Световната здравна организация. Думата самата от санскрит означава равновесие, стабилност, умствена хармония. Основните свойства са противовъзпалителни, аналгетични, антиоксидантни и антисептични на нашия продукт. Тази напитка не съдържа консерванти, без ГМО, без животински съставки и следователно е идеална за вегетариански режим и вегани също така. Самата е усъвършенствана версия на известното златно мляко или golden milk, наречено така поради многобройните си ползи за доброто здраве. Нашата компания се развива в индустрията на релационния маркетинг или мултилевел маркетинга. През 2017 година броят на независимите дистрибутори в света е бил 116 милиона, от които 22% са професионалисти. Тези хора работят в 120 държави и общият им оборот възлиза на 190 милиарда долара. Сред 500-те най-големи компании в света, като можем да посочим Coca-Cola, Procter & Gamble, AT&T, LG, Virgin, L'Oreal, всички тези компании развиват филиали в мултилевел маркетинг. Инвестират всяка година милиони долари в тази индустрия, за да не загубят утре мястото си на лидери, което в днешно време заемат на пазара в тяхната сфера. Много от най-влиятелните и силни хора на нашата планета са направили своето състояние благодарение на мултилевел маркетинга или изказват признателност към тази независима дейност, която съществува повече от 130 години. И тази индустрия през годините не е спряла да се развива. Това е единствената индустрия в света, която не е претърпяла или не е била застрашена от фалит.
Напротив, това е сферата, в която хората търсят подкрепа, когато има периоди на световна криза. Защо? Защото всеки може да започне своята дейност в тази индустрия. Мъже, жени, млади, стари, в добро здраве, хора дори в неравностойно положение. Достатъчно е да се научиш да промотираш продукта, който използваш и да го харесваш. Ние получаваме комисионни за тази реклама, тъй като генерираме оборот като единствени посредници между производителя и крайния клиент. Релационният маркетинг е модерният начин човек да прави бизнес без да има склад, без да има фирма, без служители, без финансов риск. В модерната икономика мултилевел маркетингът е неизбежен. За да станете дистрибутор към нашата компания, трябва да се регистрирате чрез сайта на човека, който ви е представил компания Deal Group. Всеки дистрибутор получава личен сайт, реплика на официалния сайт. Той се избира персонален линк, който предоставя на потенциалните си клиенти. Сайтът се управлява от самата компания. Това е електронен магазин, в който вашият клиент ще може да си поръча продукти, като ги заплаща с Visa карта, MasterCard или сметка в PayPal. Разполагате също така и с бек-офис, в който можете да намерите цялата информация относно развитието на вашия бизнес. Оборот, дистрибутори, клиенти, комисионни. Годишната такса за поддръжката на този търговски сайт е 20 евро. При регистрация дистрибуторът прави първата си поръчка. Всеки нов дистрибутор избира за първата си покупка продуктите, които желае, кутия или пакет от козметичната гама или от нашите хранителни добавки. Може също така да избере от промоционалните пакети, при които веднага получава отстъпка от 35% до 49% за гамата Wellness, до 54% за гамата Anire Monaco by DLG, като Master Pack съдържат всички продукти от козметичната марка. Първият начин да печелите с компания DLG е да правите промоция на продуктите на клиенти и да получавате комисионни от продажбите в резултат на тази ваша реклама. Освен на редовните комисиони, може да се класирате за продажбените пулове. Когато имаме 4 клиента на месец, 3 последователни календарни месеца, с общ оборот от 1800 PV, ние автоматично се класираме за продажбен пул А. Когато имаме 8 клиента на месец, 3 последователни календарни месеца, с общ оборот от 2700 PV, ние автоматично се класираме за продажбен пул Б. В края на всяко 3 месечие компанията изчислява световния си оборот и разпределя 3% от него на дистрибуторите, класирани в пул А и пул Б. Възможно е дистрибутора да се класира за всеки продажбен пул и по този начин да получи бонуси всяко календарно 3 месечие. Ето резултатите за последното 3 месечие и броя консултанти, класирали се за пул А и пул Б във Франция за този период. Ето какъв е оборотът от директните продажби за 3 месечие на всеки от нашите най-добри консултанти. Когато включвате нов дистрибутор, в зависимост от първата му поръчка, вие получавате бонус от 26,50 евроцента до 185 евро. Този бонус се изчислява всяка седмица. Да създадете своя екип, това е същността на нашата дейност. Първата квалификация се достига, когато включите 3 човека, готови да работят с вас в проекта DLG. 3 лица, които сте поканили и са решили да започнат дейност с вас.
Тези трима човека бързо ще дуплицират вашия пример и бързо ще имате на първото си ниво трима човека, достигнали квалификация като вас. По този начин вашата квалификация се повишава и вашият малък екип вече се състои от 12 човека. Планът Unilevel е кариерният план. Вие вече сте придобили опита да представяте вашия проект DLG и все повече хора са заинтригувани да участват в него. Най-важната квалификация е Рубин. Вашият екип е от 5 дистрибутори, които дуплицират вашия пример. Оборотът ви се увеличава и ви носи все по-големи комисионни. И вие сте на пътя на успеха. Най-високата квалификация е когато помогнете на 7 дистрибутора да достигнат квалификация Рубин. Когато вашите дистрибутори получават комисионни по плана му Unilevel и вие имате поне 2 клиента, поръчали през вашия уебсайт, получавате матчинг бонус, който е 3% върху стойността на комисионните на вашите дистрибутори от първо, второ и трето ниво. Този бонус, който виждате, глобалния, е предназначен за дистрибуторите, достигнали най-високите квалификации. Той се разпределя в края на всяко календарно 3 месече и представлява 6% от световния оборот на компанията. Може би ви трябва кола, за да поддържате връзка със своите клиенти и дистрибутори. DLG ви дава възможност да спечелите автомобил, поддържайки квалификация оборот 6 последователни месеца. Защо избрах DLG? Първо, защото президентът, основател на компанията и неговият екип са направили оборот повече от 1 милиард долара за 20 години. Компанията, управителите и продуктите са европейски, от Франция. Финансовият партньор представлява 28 000 служители във Франция, 500 милиона евро годишен оборот. Продукти от висок клас, с много висок индекс на натуралност, произведени във Франция и Монако. Закупена от компанията през 2017 година гамата Ани Рей Монако предлага 50 години опит в луксозната козметика. Компанията ни предлага маркетингов план, който позволява получаването на комисиони в зависимост от кариерното ни развитие. Най-подходящият момент за включване в България е това. Имаме регистрирана компания с лидери от чужбина, които са тук на място, както и първият независим дистрибуторски център в Европа. Двамата вице-президенти вече посетиха София, за да подкрепят организираните събития. Имаме постоянна подкрепа от компанията и нейното ръководство. Поради всички тези причини, GIL Group е компанията, която днес в България предлага най-добрите гаранции за създаване на дългосрочно развитие и собствен бизнес. Благодаря за вашето внимание. Пожелавам ви приятен ден!